И здравейте, приятели на Съкъбум и всичко друго. Аз съм Чичко Жилев, а.к.а. Фитфърчето. И ще пусна музика, като за начало да кажа. Ето. Така. И да, съгласен. Някой ме беше питал във фаска, дали съм съгласен с Соня Алч. Дали съм съгласен с Соня Пич, който ми беше писал така и така в камерата ти. Така и там някой ми беше казал, нали... Сега ще видя, бе. Спокойно. Значи... Ето. Да кажа, че съм, ако то Пич не е видял описанието, да го види много добре, че съм написал се жалявам за лошото качество. Как може? Окей. Ето. И тук пише гатата пак си, краката те болели. То е най-тъпото нещо, което някога съм чувал и така така. Добре, свързано с камерата, нали? Да, с камерата, съгласен съм. Но... Където... Ме написал, не толкова. То, кой го изкефя, го написал, не знам. Така че хора, това като цяло беше за то. А, да ви кажа, току-що намерих един готин сайт. Нали, малко така, стола. Де малко да ни идва настрани. Ох, да, ще дам линк, не трябва първо, те с които са с Facebook, трябва да хареса страницата. И да, ого, следа нова игра, така че, сега ще снимем на нея, на Fancy Pants 3. Надявам се да ви хареса. Чао, малафак. И пичуй. Дайте така, абонирайте се и чао.